Здравейте в последната част на този курс обучение с ангелски послания от Архангел Метатрон. За мен е повече от радост да ви приветствам тук, защото ако вече сте стигнали и до тук, особено ако сте карали последователно всички части на това скромно и кратко обучение, най-вероятно вече във вас е изградила една основа на нещо различно. Сега с вас продължаваме нататък, като преди това искам да ви дам картата, с която започва всеки урок. Този път тя е свързана с медията и медийното пространство. На нея ангелите ни показват, че за да достигнете до повече хора или за да достигне всички ние заедно, трябва да използваме видео, принт, аудио и онлайн медии. В този случай искам да подчертая обаче, че определено значението на тази карта идва до вас, за да ви напомни за присъствието на съществата от небесата покрай нас и тяхното желание да дойдат в вашия живот. Така че тук бих казала, посъветвайте се със своето собствено сърце и вижте дали ангелите не ви предлагат да направите някаква крачка нататък. Или помислете по какъв начин те ви дават идеята да използвате медиите, интернет пространство и всички други инструменти. Така, аз с вас започвам днес по един въпрос, който едва ли повечето от вас са щели за необходимо да обмислят. Но за Архангел Метатрон изглежда този въпрос от изключителна важност. Той е много съществен. И ето за какво и да реч. В днешното епизод, че като за край на безплатната част, искам с вас да си поговорим за разпознаването на доброто и злото. Това е едно особено умение, което идва предимно от Бог. Но когато не идва от Него, той има някои свои, съответно, доста силно изявени други източници. Тоест, това, което искам да кажа е, че за да разпознаваме доброто и злото, на нас не ни е необходим кой знае какъв интелект. Лудо, може ли мама да те помоля? И така, какво е необходимо за един човек на средна възраст? Да речем, че този човек е възрастен и вече се е изявил до някаква степен. Според вас, какво е необходимо този човек да се умява да разпознава доброто и злото? Дали на него му е нужно някакво специално богословско обучение? Дали му е нужно да разсъди малко по въпросите, които касаят всеки един от нас на ежедневна база, за да може сам да взима отношение? Дали му е нужно жена му се сопне или децата му да се разкрещят, за да може да разпознава доброто от злото? Днес искам да поканя моя уважаем мил курсист Сладък да обмисли обстоятелствата покрай себе си в своя живот и да прецени сам за себе си къде е имал възможността да разпознае, че нещо е зло, че нещо е лошо и въпреки това не е предприел действия да го избегне. И според моя студент, дали тези неща, които трябва да бъдат избегнати, всъщност през този период, в който не са били избегнати, са ни навредили по някакъв начин. Дали обстоятелствата покрай нас са били в благоприятна светлина поради самия факт, че нещо там не е съвсем наред, че нещо там не е съвсем добро. Като казвам не е съвсем добро, нямам предвид да разсъждаваме в черно-бели краски, а имам предвид да разсъждаваме изцяло на база на това, което ние всъщност вътре в себе си преценяме като добро и зло,
ако не правихме компромис. Един специфичен компромис се прави с нашата съвест на моменти. Разбира се, съвестта е доста разтегливо понятие, понякога повлияно от културни, семейни и други такива образователни фактори. Но, какво искам да кажа? За да може нашата съвест хубаво да прегори и нищо да не усеща, ние сме тези, които би следвало да направят компромис в някаква сфера. И като казвам компромис, имам пред сериозен компромис. Имах един познат, няма да кажа точно за какво, казваше: само първия път ти е кофти, втория път малко после вече си спираш да забелязваш. Не бих ви съветвала точно по този начин да постъпвате в своя живот и обстоятелствата. Между другото, малко реклама, ако хареса такива неща. Има при мен разнообразие от много красиви, не всички са пуснати, но за продажа може да проверявате. Всъщност има едно магазинче Rosery, което е закачено за профила ми. То е вече доста, всъщност не е голямо, защото е било и доста по-голямо, на около 5000-6000 стоки, но те не са само мои, не ме разбирайте погрешно. Една малка част от тях са мои и са насочени лекичко в посоката на ангелите. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че когато човек има такъв символ покрай себе си, някъде в стаята си, под дрехите си, той предизвиква присъствието на ангелите. Това съм го споменала в един малък забавен клип, в който ви казвам: купете си ангел. Разбира се, вие може да си купите откъдето искате ангели. Аз не съм закъсала много, но ето този тук с 6 крила е серафим. Има един други възрастни серафими с един свит крак, елегантен и с затворени очи. Серафимите са най-близо до Бога и неговата слава ги заслепява. Затова те се крият си лицето така с тия крила. Но възрастният серафим е много готин. За сега него не съм решила да ви го предлагам за продажба, но мога да обмисля. И въпреки това има някои интересни предложения, които ще видите скоро и са много красиви. Много красиви. Единия Майкъл е много красив. Така, достатъчно. Между другото, докато сме на рекламите, всички участващи в този курс, попитайте ме в един момент напред във времето. Назад във време ще да кажа. Имам ангелски сет с карти. Те са много красиви. Много задълбочено работя по тяхните значения все още, но вие може да ги закупите или да си ги запазите или нещо такова да си решите. Те могат да бъдат видяни също в този магазин, ако напишете карти ангелски или нещо от рода. Може да ги видите в групата във Facebook. Аз имам общо 6 различни сета карти. Всички са много красиви и нямам време сега да ви обяснявам точно това. Ако някой от вас ще реши да направи така покупка, капиталовложение, може да се свърже с мен. Аз продължавам нататък, но ми станах само 10 минути. Аз съм на тия същите контакти, които са долу и някои снимки може да видите в групата или аз да ви покажа допълнително. И преди да продължим, детския сет с вътрешното дете много би ви харесал. Те са ми така малко антични. Малко са ми... Имам много модерни с кукли, да. Много модерни кукли, но имам и такива, които са задължително антични, като форма на изкуство. И другото, което сега ще кажа, сигурно много ще ви хареса. Едното ще се го запазя в тайна. За да ви изненадам, но това, което ще ви хареса много, е, че предстои да направим още такива курсове, защото архангелите и ангелите са различни послания, макар че понякога те се препокриват. И те могат да ни дават различни насоки, дори съвети. И хубавото, което искам да ви кажа, е, че следващия курс, който ще направим такъв в същата форма, наполовина
безплатен наполовина платен, ще бъде с послание от Архангел Рафаел. Той е моя гардиан, както съм ви казвала вече хиляди пъти, но искам да уточня, че аз не правя разлика. Много е трудно човек да се избере, когато става дума за ангели и архангели. Просто Рафаел е много често, почти винаги тук и на разположение. Но човек не би могъл да избере между Рафаел и Уриел или Майкъл. Така, сега, ако продължавам така да си говоря с вас, но понеже съм почнала, нещо ме боли кръста, затова и вчера не се появих. Но и нещо друго. Преди да започна платената част, ще си дам 3 дни почивка, ако нямате нищо против. Че и аз се занимавам с някои странични, доста интензивни неща. И не, че ми е неприятно, просто обичам, когато за всяко нещо получавам почивка. И сега гледам един филм, сериал, който се казва Алхимия на душите. Алхимия на душите, Alchemy of Souls, и е в Netflix и е, мисля, че е японски, може и е японско-китайска продукция. Препоръчвам ви, защото много ми харесва на мен. И продължаваме нататък. За разпознаването на доброто и злото. Когато става дума за разпознаване на злото, някои от нас си затварят очите, както са завързани очите на Темида на онази статуетка. Не става дума тук за правосъдие, става дума за усещане, за финно вътрешно настройване на сърцето и съзнанието ни, да не бъдем от тези, които подкрепят тъмната страна, тъмнината. И като казвам да не бъдем тези, които подкрепят тъмнината, има предвид тъмнината в нейните прояви, когато тя се изявява между нас. Искам да уточним нещо тук с вас, уважаеми обучаващи се. Тъмнината няма абсолютно никакво значение и приложение в този свят, в някакъв друг свят, в Вселена, други измерения. Тъмнината няма абсолютно никакво значение, ако тя не върлува върху нас, в нас и между нас. Точно както може да цари светлината. Казано е в писанията, ако 2 души се съберат в мое име някъде, аз съм там между тях. Това го е казал Христос. И като е казал това, е имал предвид прякото присъствие на Святия Дух между 2 души. Аз смея да твърдя, че той няма предвид, че задължително трябва да са 2, защото може и да е само 1, но ако са 2, вече става една особена връзка и контакт. Нещо като троица, ако са още повече, тогава може да видите летящи ангели. Проверявайте в последния линк от свободната част, ще намеря ангели, които може да видите хванати на камера, златисто прозрачни очертания и синкаво прозрачни очертания. Моите бяха, единия беше особено много цветове, единия беше синкав, точно как се явяват в клиповете. Но те могат да си променят някакси формата и размер, така че той беше и синкав и не беше особено голям. Беше близо до главата ми, точно на едно място, където можеше да си я ударя, но да не изпадам в тази история сега. Какво искам да кажа? При разпознаването на злото е важно вие да се умявате да разпознавате злото в самите себе си. Вуала! И понякога в останалите, но преди всичко в самите себе си. Това е вашата лична отговорност. Вашата лична отговорност, когато става дума за дяволи, сатани, демони, тъмнина и зло, и то свят, който отива по дяволите или там, където отива. Вашата отговорност в целият този чертеж и схема да погледнете вътре в сърцевината и да кажете само един момент. Защо съм толкова зла днес? Защо хапя като... няма да използвам тази дума. Скорпия. Защо съм толкова зле настроена днес към
обществото, към другите хора, към колежката или към магазинерката. И би ви дала приятелското напътствие, да не кажа съвет, да не позволявате на тъмнината да взима превес. Виждате ли, светлината и тъмнината могат да взимат превес във всеки един от нас. Това е много добре изобразено в едно анимационно филмче и оттам са откраднали идеята и непрекъснато го пресъздават едно ангелче в формата на Ваня и едно дяволче в формата на Ваня. Колкото детинско, толкова и правомерно е това като идея. Всички ние имаме божествената и не божествената, лишена от божественост природа. Това е малко по-подробно разгледано в един плейлист, който се казва Богословие. Ако видите там клипове, свързани с Луцифер, падението и така нататък. Малко съм се раздала в един момент в шеговита форма. Тук не се шегувам толкова много. Не позволявайте на тъмнината да се вземе власт и да седне на трона. Защо? Защото в този първоначален конфликт, който се явява при нас, позицията на Луцифер е била позиция на възгордяване, което е довело до грехопадението. Тоест, когато Адам и Ева са били примамени с така наречения плод, който ние обикновено намираме, че ябълка, когато те са били примамени да изядат от забранен плод и излъгани, това се случва следствие на един конфликт, в който Бог Отец и Сатанаил, един от неговите най-светли архангели, са изпаднали в проблем заради славата, с която Бога се е ползвал и неговата позиция на правомерна власт. Та когато Луцифер си е отнел властта по един начин, в опита си той да застане на престол, неговата власт е вече неправомерна. Надявам се това да е пределно ясно. Той има власт, управлява някои хора, държи ги много здраво. Дори в сатанински култове, където откровенно му се поклонят и му правят жертви, съзнателно, искам да кажа, дори на такива места неговата власт е неправомерна и той го разбира и го знае. Но стремежа му, копнежа му за власт не угасва. Той никога не е спрял и никога няма да спре. Луцифер е враг, който не спира да опонира, да хитрува и да завзема територии. Такъв е неговия нрав. Като казвам такъв е неговия нрав, искам да кажа, че в основата на всичките му действия лежи желанието му за смърт. Сеидбата на смъртта. Това е мисията на Сатанаил, Шейтан, Луцифер, дявола. И той използва всякакви средства, някои от тях много примамливи. Научете се да виждате със сърцето, както казва Екзюпери, защото със сърцето можете и да усещате. Може да сложите един ветропоказател в сърцето. Да не кажа компас, че е сложна технология. Един приятен, красив, опростен, декориран ветропоказател, който като ви духне течението в някаква посока, ще ви показва на къде води тя. И с това искам да приключим днес, защото безкрайно много можем да си говорим по темата. Но отново ви увещавам, както казва Библията и както се изразяват архангелите, увещавам ви, приемете своята отговорност и позиция да разпознавате кога дявола идва при вас, да ви мами, да ви лъже, да ви притеснява, да ви създава страх и тревоги. Това са неговите любими оръжия. Страх и тревоги, притеснения, паника, ужас и конкуренция. Ето тези са нещата, които Архангел Метатрон иска да ни посочи като опасности, в които ние можем да се спъваме. Каквото и да се случва, имайте предвид. Нещата, които Бог ви е дал, друг не може да ви ги даде
нито да ви ги вземе. Това също включва вас самите. Да, качила съм 7 кила. Хубаво, ти си слаба, клющава пръчка. Ема не си мене. Това е любовта, която идва от Бога. Това е разбирането, което ние трябва да имаме за себе си, основани в любовта. Основани в любовта не само към себе си, но и към другите. И поради тази любов ви увещавам днес от страната на Архангел Метатрон и цялото небесно воинство. Не позволявайте на тъмнината да дойде да ви разтури, разруши, помрачи, оскърби и убие. Крайната цел е да ви убие. И с това наистина приключвам. Давам ви целувка. Аз винаги давам целувки и ви давам сега и последната карта, която е... Няма да ни стигне времето. Замисли се даже, че ако хората се вземат сами да си разпознават доброто и злото в живота, работата на картаджийките, които дават съвети и посоки, може да намалее с 50%. Шегувам се, но има и нещо такова. Така, на картичката, която ни се дава тук, са показани една двойка момиче и момче, покрити с букети от публиката, които танцуват хванати заедно при завеси, които се спускат. И картата се казва креативно изразяване. На нея се дава посланието, че чрез действията на някои създания се изразява божествената креативност. Тоест, добре да имате предвид, че чрез вас Бог може да изразява себе си. Но в случая бих искала да кажа, че завесата пада за някой от нас и Бог е съумял да изрази себе си във всичко, което до сега ние направихме. И аз съм много доволна, щастлива, осъзнавайки, че това е чиста проба чудо и нещо, което е много добро. Разбирате ли, чудеса има различни, има и безсмислени, има и смислени, и творения също има безсмислени, с които много се смеем, но и те имат място под слънцето, изглежда. На тази карта Бог ви казва буквално, че завесата пада, да, но всичко това, което се случи тук, не е напразно. Това е изява на Неговата божествена воля и креативността, която сме приложили тук, е с плодове, които са за вечността. С това аз приключвам. Затварям и аз завесите. Пожелавам ви всичко най-добро. Умишлено не ви давах възможността да задавате въпроси до сега, считайки, че чуваме повече от достатъчно. Ако някой от вас има въпроси, оставете ги в коментарите, пишете ги на имейл, може да ги пишете в Viber. Viber е изключително служебен за мен. Ако искате хубаво да разсъдим, хванете ме в имейла. Това беше всичко. Чао, чао! Надявам се някои от вас, които имат възможността да останат във втората част, която ще бъде още по-интересна.